Познай днес и сложи сърцето си, че Яова е Бог на небето горе и на земята долу, няма друг. И да възлюбиш Господ твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила. Моята защита е в Бога, който избави уния, които са с право сърце. Ще те славословя, Господи, с цялото си сърце, ще разкажа всичките твои чудесни дела. Повеленията Господни са прави, веселят сърцето, заповедта Господна е светла, просвещава очите, думите на устата ми и размишленията на сърцето ми нека бъдат угодни пред Тебе, Господи, канаро моя и избавителю мой. Господ е сила моя и щит мой, на Него е уповало сърцето ми, и Той ми помогна. Намеренията на Господ стоят твърди до века, мислите на сърцето му и с род в род. Господ е близо при уния, които са със съкрушено сърце, и спасява уния, които са с разкален дух. Драго ми е, Боже мой, да изпълнявам Твоята воля. Да. Законът Ти е дълбоко сърцето ми. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновява и вътре в мене. Копне и даже примира душата ми за дворовете Господни, сърцето ми и плътта ми викат към живия Бог. Блажени уния човеци, чиято сила е в Тебе, в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Научи ме, Господи, пътя си, и ще ходя в истината Ти, ще Те хваля, Господи Боже мой, от все сърце, и ще славя името Ти до века. Научи ни така да броим дните си, щото да си придобием мъдро сърце. Всред множеството грижи на сърцето ми Твоите утешения веселят душата ми. Блажени, които пазят изявленията му и го търсят от все сърце. Вразуми ме и ще държа закона Ти, да, ще го пазя от все сърце. Потърсих благоволението Ти от все сърце, смили се за мене според словото си. Оповавай на Господ от все сърце и не се облягай на своя разум. Тихо сърце е живот на тялото, а разяреността е гнилост на костите. Плановете на сърцето принадлежат на човека, но отговорът на езика е от Господ. Сърцето на човека начертава пътя му, но Господ оправя стъпките му. Който е с мъдро сърце ще се нарече благоразумен, и сладостта на устните умножава знание. Сърцето на мъдрия вразумява устата му и притуря знание в устните му. Има много помисли в сърцето на човека, но намерението Господно, то ще устои. Намерението сърцето на човека е като дълбока вода, но разумен човек ще го извади. Предай сърцето си на поука и ушите си към думи на знание. Сърцето ти да не завижда на грешните, но да пребъдва в страх от Господ цял ден. Истина ви казвам, който рече на тая планина, дигни се и хвърли се в морето, и не се усъмни в сърцето си, но повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще му стане. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася доброто, а злият човек от злото си съкровище изнася злото, защото от онова, което препълва сърцето му, говорят неговите уста. А посяното на добра земя са тия, които, като чуят словото, държат го в искрено и добро сърце и дават плод с търпение. Защото гдето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Защото, ако изповядаш устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце вярва човек и се оправдава, и с уста прави изповед и се спасява. А според както е писано, каквото око не е видяло, и ухо не е чуло, и на човешко сърце не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. Исус казва, мир ви оставям, моя мир ви давам, аз не ви давам както светът дава. Да се не смущава сърцето ви, нито да се бои. Амин.